Слава за добрині душі, Господи, і тисні Божі, собрані Твої Господь, святої, благодарим Ти, Господь, у помішанні, святих із вами, і тримано це собрані, Господь, у ім'я, і ще велицю Твою Дух посеред нас, Амінь. Є вернеш, і ти Дух посеред нас, і ти молим, що потопіся грішить ми до Твоєго момент. От как що ти помінь, до малки, до нас, до Твоєго момент. Создуми мисли и дела, несознательно, молим Ти, прости ни, Господи, помилуй ни, Господи. Както онзи голямия длъжник се примоли на Господара Си и Той се смили над Него и му прости, така ни прости и на нас, Господи. Амин. И ни помогни и научи и ние да се научим да прощаваме на всички, които са около нас, които са ни съгрешили, обидили, наранили, ограбили, да прощаваме на всички, за да имаме мир и спокойствие. Амин. Слава да бъде името Ти, ние се молим и за сестра Васка, съпругата на Петър Христов е на смъртно легло, умира, почти не може да говори. Молим Ти, Господи, прати ангела Си, да я насърчи, да я изпълни със силата Си, за силата Ти, за силата на Святия Дух, да бъде развързана, изправена на крака и да се прослави Твоето име в Неговия дом, ето Той също беше болен от рак, Ти го изцери. Сега лекарите не могат да открият диагнозата, тя е немощна, почти не може да диша, почти не може да говори. Смили се за нея, помилвай я и цари. Алелуя! Молим Ти за всички други болни наши брати и сестри, които са ни казали да се молим и които са по болничите легла. Ето заговорихме за дома на Мирослав, Господи, ето тия там добри християни от Руска, през 50, нали, каква църква, ги натискат да се кръщават втори път. Моля Ти, Господи, вразуми ги и тия пастири, и тия учители да разберат, че попадат под анатема и под проклятие. Мило, Господи. Мирослав и жена му отказват, но те атакуват и агитират децата им. Ние те молиме тия хора да се опомнат, да се свестат и яви им се на сън в нощно видение да разберат какво проповядват. Да, Господи. Масово християните по евангелските църкви отстъпват без да им мине окото, мигне окото от една или друга Твоя заповед. Да, Господи. Ние те молиме, Господи, да ни събудиш, да ни стреснеш, да се опомним. Виждам, Господи, усещам закоравяването в много хора, без да си дава сметка къде пътуват. Да, Господи. Молиме Те, Господи, да ни опазиш от всякаква ерес, от всякакво отклонение, защото Ти отклонения водят към отстъпление. А отстъплението не може да не дойде, защото трябва да дойде Антихриста. И виждаме около нас какво се случва. Мили се над нас, помилвани, благословени, ръководини, бъди с нас. Мъдрост ни давай, разбирани, говори на сън, в нощно видение. Благодарим Ти за това, че ни откриваш, че ни говориш, че ни си на Словото Божие, на един, на друг, на трети. Молим Те, продължавай така, Господи, да бъде разкривана хитростта на духа на лъже пророка и на Антихриста, който се промъкват в църквите и проповядват фалшиви и лъжливи учения, които объркват умовете и сърцата на хората. Молим Ти, Ти, Твоята кръв, Исус, и сърцата ни, душите ни, духовете ни, волята ни, умовете ни, за да бъдем освятени и чисти в Твоето присъствие. Намираме се в Божия дом. Бъди между нас с Твоя Дух, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, изцерявай ни и спасявай ни, Господи. Слава да бъде ни между Ти. Амин. Амин. 5-7-2. Хайде, Димаш, давай. Аз нямам злата, нито пък сребро, но имам право
вярваме в Словото Божие, без 7-4. Дали вярваме, или се колебаем и съмняваме. Тук бяхме за Божията любов, но дали не сме и доставили. Вярваме в Словото Божие, както Исус каза, той победя на смъртаци, той що са мовеща. Ако изчезна прекрие, слънце
темето до петите му. И при него, и Бог му изцери. Е, нали, пред иконата. Пред иконата, това са. Искам да ви кажа, много евангелски християни ще се събудат в пада, защото са вземали иконите и са ги хвърлили във вътрешните толи. Ще се събудат в пада. Това е кощунство. Кощунство против образа на Господ Исус Христос и на Дева Мария. Ако Господ не беше между нас, той щеше ли да изцелява болни от рак? Щеше ли да изцели на Миро жена му дойде тук с рак на гърдата и си отиде здрава, и си отиде в Германия здрава? Щеше ли да изцели? А не само тя. За 2-3 години 19 души са изцелени от рак. А ние стоиме тук пред образа на Исус. И ние сме идолопоклонници и Господ ги изцелява. А те като отиват, жените им умират, те той ще ви каже преди два дена бехме при един пастир, закоравяли, ама закоравяли. Тия две фотографии египетски, да, некави, каква беше тая проститутка от Египет, каква беше? Нефертита. Ами са ли толкова хлука? Така, не, това е художествено произведение. Закоравяли, ама страшно. Ама помниш ли, че и той се препираше за иконите и ти пак му говори за Филип, за всичкото това нещо? И за тия същото, същите приказки говори той. Абсолютно, и жена му умира. И викам, откажи се от тия глупости, покай се. Не трябва да ги говориме, ама истината е такава. Този пастир ме е предавал и се разболял драк. И когато донесе подслушвателното устройство и Димчо ми го показа, с което ме е канил от тех на гости, и аз съм сядал и той е слагал подслушвателното устройство под масата и ме е записвал. Аз го хванах веднага, още от първата среща, защото казах... Да, и сега като му казахме и той... А като му казах, да, ама къде отидеш бе, моето момче? Абе, жена ти умира, бе, смири се, бе. Нали, пасти. Може ли, питаме мене, може ли на нашата домашна група да идва пастир, некви пастир, там заре, да идва на нашата домашна група? Викам, не може. Защо? Защото след всеки пастир държавна сигурност пуска опашка. Опашка знаете какво, нали? Всеки евангелски пастир по време на комунизма, където и да ходиш, на него и човек го следи. Където отидеш, който дом влезе, те знаят, че този дом вече е християнски дом или има нещо там в този дом. По този начин ни разкриваш. И му обясняй как така. Ами е така, викам, както ловците, като отидат на лов, пускат едни ловджински кучета имат и те ходят насам-натам в душа и дигнат зайчето и ловецът го убит. Ловцинство куче. Отивам на църква в Бачо Киро и на вратата пастир за... Абе, аз да не съм ловцинство куче. И той едни други се предава. И сега този човек се разболя рак на носа. И донесе, и реве, и Динчо го донесе и аз се помолих това здрава. Сега жена му умира. Не може да диша, не може да говори. Абе, дай да направим един мирен, едно отричане от наследствено обременение. Неговия баща беше в същото състояние, както сега е жена. За мен това е демон. Направи това, кажи. Почитам, обичам баща си, майка си, родините си, но те отричам се от греховете. Немам това убеждение. Ето ще ви кажа. Закоравял. Абе, жена ти умира, бе. Абе, кажи го, бе. Какво да направим? Балдъзата му дал, нали балдъзата? Сестрата му дал. Абе, моля ти се, бе, направи го, бе, моля ти се. Не, не, това, бе. Пастир. Бог да го помилва, ще продължим да се молим и за вас, като се казва жена му. Измъчена душичка, не може да диша, не може. Тия хора, не, ние не имаме такива убеждения. На нас греховете ни са простени един път за винаги и край. Така ли е? Един път за винаги. Даже нас, баптистите, има не всички, но някои казват и бъдещите ни грехове са простени. Това също е лъжа.
Лъжа. И пеят една песен, басен за винаги басен. Също е лъжа. Тая песен е пълна лъжа. Исус казва, който стои до край спасен ще бъде. Един миг преди смъртта си може да се отречеш от Бога в тия сурфада. Аз съм спасен един път за винаги. Не е верно това. Трябва да стоиш до край. Който стои до край спасен ще бъде. И така. Ето го, това е образ. Дали е същия образ на Исус Христос? Дали е същия образ? Аз казвам, че прилича малко на него, защото аз съм го видял. И това е лъжа, защото ти четеш, че никой не го е видял. Аз умирах, бех на небето и видях Исус. Образът му е по-различен. Не точно. Косата му е по-друга. Но той беше в богослужебни, православни одежди. Знаете ли какво са богослужебни? На ходата е. На ходата е. Неговия небесен отец, Бог, който никой не го е видял, прилича точно като Исус Христос. Абсолютно все едно са близнаци. Само че неговата коса, неговите дрехи, всичко е бяло и блести от светлина. И това дето ми говорят, нали, видели там, че имало злато, сребро, не, нема ни злато, ни сребро, всичко това е духовно. Всичко е духовно. Така че не дейте да говорите работи, които не са ви дадени, подбуден съм. И аз съм подбуден нещо да говоря и става бъркотия. Задачата е да ми докажат на мене, ето виждате, че се получава атака от един човек, от друг човек, знаете, от третия човек. Ама аз съм предупреден. И това, което ти говори, също не е верно, че аз се лутам назад натам. Аз съм си взел тая позиция и Господ ме е предупредил. Предупреждавам те, че срещу вас ще започнат жестока съпротива. Жестока съпротива срещу вас. Вие трябва да устоите. Преди много години, когато се молехме за болни, ставаха болни и се раваха се в Първа евангелска църква, сестра Кина, тя си е преминала, Бог да я прости, сега като чувате евангелистите, Бог да я прости, а какво да я осъдим. Така са свикнали православните, казват като чуят за някой починал, за да не го осъдим и Бог да го прости. Господ я дигна и каза, ти и Цветан, ако не се оплашите от комунистите, ще доживеете до дълбока старост и ще проповядвате Евангелие. Ако се оплашите, ще умрете. Говоря го в Божия храм. 82-а година, молиме се ние, почнаха да стават изцеления, почнаха да ме викат по държавна сигурност, как така един оздравява, Павона не оздравява, как може да е генерал Шипков, командва ракетни войски в България, жена му да оздравее от рак, а той да умре от рак. Какво става? Ти си магиотник, ти какво правиш? Ами жена му повярва, той похули Бога. Той похули Бога, ще умре. Това е положението. И тогава, братцето, когато дойдоха две джипки, едната с цивилни милиционери, другата с униформени и влезнаха в Първа евангелска да арестуват Христо Куличи, брата Куличеви, брат Цето Духна, скри се и бега там насреща. Като се мине улицата, има един блок и там във входа. Влезна и вика, брат Цето, къде бегаме? Какво бе? Аз вече няма да идам. Защо бе? Имам си своето убеждение. Абе защо бе? Няма нищо страшно бе, не бой се бе. Полицията нали пази нас, нали милицията пази нас, ако има някаква неправда, нещо. И се бой бе, не бой се, те са човеки като нас, бе, не бой се бе, оплаши се и умра. Умра! Лекарите не можаха да открият диагнозата какво му е. Сега на Петър Христов, жена му Васка, не могат да открият диагнозата. Не може да диша, не може да говори вече, нема си ли, ще изпукане, изпукане, изпукане. Молиме се, ще се молим и нощески, и днеска молете се за тази жена Васка. Много добра жена, свеста жена, спе. Той честно прави на него, че когато неговата дъщеря
е започнала, имала някаква връзка с един разведен, той се знал да вон. Аз не съм възпитал дъщеря си, не мога да възпитавам други. Но сега се е закоравял. Не мога да постъпа против убеждението. Аз не мога да приема никакъв мирен договор. Ако искаш, а аз ви казвам, коя година беше? 76-та година, направете сметка колко години съм минавал тук. Ще очиста земята от това извратено или честиво поколение. И виждам трима мъже. Ангел Динов, говоря Божия казва. Никола Ангелко и Петко Бачвар. Иди им кажи, първият е предател в доброволния отряд, вторият предава в държавна сила, третият предава в партията. Ако не се покаят, давам и срок един месец и ще ги ликвидирам. Отивам при първия и той казва, не е точно така. Отивам при втория, той, ти ли ще ми следиш мене, бе? Ти си ходил при баптистите. Отивам при третия и той казва, верно е брат Петко. Приеха ме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев. Ще ходиш с него, ще го храниш насам, натам, ще станеш приятел. Искаш да ни идвам, искаме да идваш при нас и да ни докладваш. Къде ходи? С кого говори? С кого говори? И знаете ли след няколко години той дойде на Булин на нивата и казва, аз съм го написал мирния договор, тия три години, това е 76-та година. И той вика, брат Петре, аз ли съм това, дето съм бил кандидат член на партия, ти си Петко, защото каза, че е вярно. И си жив. Ония къде са двама? Отидаха. И двамата за нула време ги ликвидираха. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, какво да правим? Паднах по очите си. Какво да правим, Господи? Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Небесното царство. Не с небето, те пак са го написали небето. Аз им казвам небесно, те пак небето. Както и да им. Това е шанс, който Бог дава на тия, които са заплашени, да сключи мирен договор, да прости на всеки човек, да прости на брат си, да прости на сестра си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Седнах, написах мирния договор. Тогава отново чух този глас като глас от много води. И този глас ме попита, какво държиш в ръката си? Аз бях тръгнал да го занеса на Първо Евангелие. Мирен договор на грешника с Небесното царство, който от сърце го приеме и го изпълни, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Който го отхвърли или го изпълни формално, няма да бъде изцелен, дори за него да се молят хиляди християни. Знаете ли какво направих? Виктор Вирчев. Отхвърлих. Молиха ли се 10 000 души за Виктор Вирчев? Ели 100 000 се молихме за Виктор Вирчев. Изцели ли го? Не го изцели. А той, който от сърце го изпълни, Паришка, да. По телефона, брат Петре, намерих мирния договор, болна съм от рак на белия дроб и беше забрай. Направих всичко, от сърце го направих, отидох да ме снимат там, да ме проверят. Във Видин, няма рак. Не повярвах. Отидох в Монтана. Какъв рак бе? Махай се тук. Отидох във врата. Трети път. Няма рак. С него в Димитровград минаваме. Оттам и казва една жена болна от рак. Умира рак на белия дроб. Може да се помолите за нея. Искаш ли да сключиш мирен договор с Небесно? Искам. Това прави ли? Правих. И това прави ли? И това прави. Повтарай след мен. Включихме мирния договор. Минаха 2-3 месеца, обаждат ми се от Димитровград, Лили е съвършено здрава. Не са повярвали болницата. Носили се на 5 скенера, ако не са. 5 скенера са и правили, за да докажат, че тя не е изцелена. И не може. И не може да докажат, че не е изцелена, а тя е изцелена. Работи Министерство на... Кво беше? Заведение. Включи мирния договор, ето го резултат.
Много ви уважавам с Димчо, но не мога да ви приема. Не мога да го приема. Нема го в Библията, мирния договор. Какво да правим ние? Ние какво да правим? Нищо. Ние само казвам. Който от сърце идват две жени дома и двете са болни. Мъжа ми, сина ми, дъщеря ми, зет ми, снаха ми, всички, аз съм болна. Искаш ли да сключиш мирен договор с Небесното царство? Да, искам. Той ли си на партията? Не съм мъжа ми член на партията, баща ми беше член на партията. Другата жена. Искаш ли да сключиш мирен договор с Небесното царство? Искам. Моля се, виждам съсирана кръв. Една плочка дига се и съсирана кръв. Викам се сестро. Или мъжът или баща ти е убит. Той е пролял кръв. Да, баща ми беше чистач на партия. Сега ти трябва да се отречеш от делата на баща си. Ти трябва да кажеш почитам баща ми, но се отричам от делата. Еми, защо аз ще отговарям за делата на баща ми? Везекил пишело, че синовете няма да отговарят за делата на бащите си. Ама по друго време. Същото го каза и Орден Петър, пастир Петър. Пише в Езекил. В Езекил чул, не сте го прочели правилно, бе. То го пише. Няма да отговарят за делата на бащите си, когато се отречат от делата на бащите си. А ако ги одобряват, ще отговарят. Ще отговарят. И другата жена, и моя дядо е бил такъв. И моя дядо е бил такъв. Направихме мирни отговори. Тя, момичето скочи, освободена са, те избрах. Това е. Това е положението. Ако искате ми, вярвайте. Къп е тоя мирен договор. Това го няма в Библията. Не можем да го правим. Ако искате го правим, Бог ви дава шанс. Какво е толкова страшно, бе? Какво е толкова страшно да кажеш? Отчитам баща ми и майка ми. Димитър Куличев и той отначало каза, чакай бе, как четвърто ма го намерим в Библията. Ама има го. И той е изчислил. 32 души са. 4 поколения назад. И казва, аз от деда им знам делата, имам. Делата. Нема нужда да им знаеш делата. Казва, отчитам моите деди, моите прадеди, но се отричам от греховете. Толкова е страшно. Ама мислите, че вие ще ги обидите, но оля свет, нали, ако се отречете от... Ако вашите бащи са били убийци и вие кажете, отричам се от делата. Напротив, отричате се от делата и Иисус покрива всичко от своята кръв. Разбрали ме, Мария? Това, което дойде да направиш тук е смут. И това го прави тук на лъже пророка. Това не го прави святия. Запомни какво ти говоря, защото аз съм свидетел и ме боли сърцето. Мен ме боли сърцето за тия хора, които ги изцери Господ от рак. Умираха. Цапка Шипкова, Павлина Барковска, Светанка Харизанова. Тия хора Бог ги изцери и едната след 2 години, другата след 5 години, другата след 10 години се отрекоха от изцерението за нула време за един месец. Демона на рака ги унищожи. Защо? Защото ви казвам, че рака е демон. И когато той демон бъде изгонен от тялото на човека, той отива в безводни и пусти места. И след това се връща и намира къщата пометена, подредена, но празна. И отива да довежда още 7 по-зли от него. От демона на рака по-зли. И като дойдат, какво става? Ликвидират той, който е решил да става учител. И да каза, това не е от Бога, това не е от Бога. Кажи. Мога ли да кажа? Във връзка с съня. Какво? Във връзка с съня, който ти казах. Не, че ти се луташ. Ти си застанал на едно място. Ами ти казах, че ти се луташ. Не, не, сега ще обясна. Ти си застанал на едно място и така, хора, аз не те виждам. Само знам, че си ти. И хора така около тебе, ти си застанал на едно място, обаче така с главата, нали? Те ти говорят. Еми търса да видя вярващ човек.
гледам насам и насам и насам и не видя човек, който да вярва. А не такъв, а който, не, че ходиш, който аз разбрах, че се лупнеш вече насам. С погледа всъщност. Да, извинайте, ще се раз... Но не бива да спираме хората, нека да кажат какво мислят, да дойдат и да говорят. Нека да кажат. Сега аз ви казвам от опит. В един пелинска община има много закъсали евангелски християни и специално християнки. Защото са минали от 50-та на църкви от ваши фирми и са им казали всички икони да ги пълват във върстата туалетна. Чувате ли какво са направили тия хора? И всички да пищат, че са болни. И ние с Томи Караколев, пасте Томи Караколев, ходим от кръста на кръста да се молим. И им казвам, ако баща ти, майка ти, снимките на баща ти и майка ти беше казал на баща ти, ще ти пърля снимките в бършната туалетна, той щеше да ти каже, браво бе, момичето, браво, браво. Разбирате ли какво правят тия еретици? Еретици са разбират. Това са идоли, иконите са идоли. Какво е това? Иконоборство. Иконоборство. За какво се боли? Борят се да не се кръщават деца. Какво е това? Решение на Централния комитет на КПСС и решение на Централния комитет на БКП. Това е решение на Централния комитет на КПСС 1954 година. И решение на Централния комитет на БКП 1957 година на 26 декември е излезло това решение. Да не се кръщават деца в България, да не се венчават младежи. Това е решение и това решение се изпълнява от евангелските партии. То се изпълнява и децата им, ние знаеме, тук е ние Райна. Превърнато е в учение. В учение. И Мартин, какво става с Мартин? 39 годишен, роден в църквата. Израснал в църквата. 39 години не е кръстен. И сега? А сега какво да правим? Ами молете се, но не може да се моли. Защо? Защото не е кръстен. Той няма нищо общо с Бог. Той не е в Христос. Ама те, човекът, нали, ако човек е новороден, кръстен и е спасен, то и децата му са спасени и внуците. Не е верно. Това е лъжливо учение. Лъжа. Спасението е лично. Лично. Беше ли слуга, служител Арон на Бога? Беше. Надав, а Бог помилва, благослови ли? Какво направи? Уби. Защо? Защото донесоха друг Бога. Защото до нас са тежите, до нас са други учения. Съгласен съм. Четете и се вразумявайте, и внимавайте, защото едно е Стария Завет, има много неща, в Новия Завет има други неща, които са вече съвсем нови неща. Сега, те не противоречат, но по-силно старите неща. Извинявайте, но трябваше това да стане. А Мария се покаи, защото ме е страх за те. Направо ме е страх. Аз ти казвам тия, които ти ги казвам, тия хора, че ще събароса Господ, защото Бог не се играе да се... Той не се занимава с такива. Само за една дума. Една дума. Славка Шипкова. Извикаме след 10 години и целени от рак на белия дом. Да ме почерпи мен и сестра ми. И като излизахме на вратата, каза, аз никога не съм била болна от рак. Веднага се връща това демон с още 7 по-зли. За един месец я ликвидира. За един месец я ликвидира. Една дума, никога не съм била болна. Защо? За да угоди на държавна сигурност да го изкараме Петър Велев лъжете. Може ли да я Петър Велев ще го изкарате лъжете? Ама Бог може ли да бъде направен лъжете? Не може, запомнете го. Не може да бъде направен Бог лъжете. Той я знае, Павлина Барковска. Радваме се, големо изцерение. Аз имах видение преди да отида при нея. Един библски бик се разхожда в нейния апартамент и аз нося един грамаден меч. И той се залете срещу мен и аз му забих меча. Чувих се с тропор. А тя умираше.
Отива, проверявате, няма никакъв рак, всичко е изчезло. Доктор Бобчев я пита, кой те цари? Вие. И той, аз. И като се връща дома, вие, запомнете думата, пада на прага и почва да пищи. И тича и взима телефона. Доктор Бобчев преди малко ви излага. Знам, че ви излага. Кой ти цари? Бог. Внимавайте какво говориш. Бог не е на подигравка. Ще ти цари, Бог ще върне от марките сега. Вие, Петър Велък. Да се подмажем на доктор. Да, да се подмажем на човек. Съжалявам, че така трябваше да се разговориме, но това е необходимо, защото ще имаме съпротива, аз ви казах, яростна съпротива ще започне срещу вас. Яростна съпротива. Такава беше срещу апостолите. Защо? Защото ние искаме да се поклониме на комитета по вероизповеданията или на дирекция по вероизповеданията или на един кой си пастник, пастир отстъпник, за който знам, че отстъпник, знам, че ме е предавал, знам, че е писал доноси против мен и аз трябва да отида на този доносник да му се поклоня. Нали? И затова нали, казвам го, майор Николов ми казва, един пастир пише за тебе, че ти много добър, такъв, не знам какъв, а другия пише, вика точно обратно, и аз не знам кого да слушам. И аз се сещам кой е писал доброто за мен. Той, дето ме е посрещал от тъй, който ми е вярвал и писал доброто. Оня, който е бил срещу мен, е писал обратно. И това ги сравнава и викаме, това един напише така, по-оня пише точно обратно. Ама да пише кой какво иска, важното е Бог какво ще каже. Продължаваме 18 глава според Евангелието от Матея. 19. Ама не сме минали 18. Да, час. Не, ние сме до 14. До 14 стих. Да. И от 15 стих надолу. Ако се греши против тебе, брат ти, и ти го изобличи на себе, ако те послуша, спечелил си брата си. Ако не послуша, вземи със себе си още едного или двама, с устата на двама или трима свидетели, да се потвърди всяка дума. А ако ли пък не послуша тях, обади на църквата. Но ако и църквата не послуша, нека ти бъде като езичник и митър. Истина ви казвам, каквото свържете на земята, ще бъде свързано на небето. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небето. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят на земята да въпросят нещо, каквото и да било, ще им бъде дадено за моя, от моя Отец Небесен. Защото дето са двама или трима събрани в мое име, там съм аз посред тях. Тогава Петър се приближи до него и рече, Господи, колко пъти да прощавам на баща си, кога, на брата си, кога се грешава против мене, до 7 пъти ли? Исус му отговори, не ти казвам до 7, а до 70 пъти по 7. Затова Царството Небесно прилича на цар, който поиска да си разчисти сметките с слугите си. Когато почна той да разчиства сметката, доведоха при него едного, който му дължеше 10 000 таланта. И понеже той нямаше с какво да заплати, господарът му заповяда да продадат него, жена му, децата му и всичко, що имаше, и да заплати. Тогава този слуга падна и клана и кимо се и казва, Господарю, имай търпение към мен и всичко ще ти изплатят. А господарът на този слуга, като се смири, пусна го и му прости дълга. Слугата пък, като излезе, намери едного от другарите си, които му дължеше 100 динари. И като го хвана, даваше го и му казваше, заплати ми, което ми дължи. Тогава другарят му падна пред нозете му, молеше го и думаше, имай търпение към мен и всичко ще ти изплатя, но той е нерачен. А отиде да го хвърли в тъмницата, докле да изплати дълга. Другарите му, като видяха станалото, много се огорчиха и дойдоха
да разказаха на господара си всичко, що се бе случило. Тогава господарят му го повика и каза: «Рабе лукави, аз ти простих целия оня дълг, защото ми се примоли. Не трябваше ли и ти да се смилиш над другара си, както и аз се смилих над тебе?» И като се разгневи, господарят му предаде го на мъчители, докле да му изплати целият дълг. Тъй и мой Отец Небесен ще стори с вас, ако всеки от вас не прости от сърце на брата си прегрешенията му. Така, моля да седнете. Тук Господ ми казва как да обърнете внимание, ако брат ти се греши, не той като той да не ти се проще, а ти да иди за ми. Обърнете ли внимание? Ако брат ти се греши, ти иди му прости. Един ден, един от моите работници, след края на работното време, изведнъж да става срещу мен и като се развик и почна да ме обвинява, да ме кури, да не знам, да направи ме, ето ви какво са мати на вкара. И аз се чуда, защо крещи, защо вика, дали отидах си и се чуда какво да правя. И реших да изпълна този стих. Понеделник отивам на работа, той се знал там на тезява, начумерил се, стои на стани, пусти. И аз отидах при него и казвам: «Нечо, абе ти в събота съм ти дал нещо повод да ми се караш, какво съм ти съгрешил, бе?» Той ми: «Ма не бе, не бе, какво ми стана, бе, полудях ли, бе? Не знам какво ми стана, бе, да се направих така, бе, прощавай ми, бе, прощавай ми.» Разбирате ли, че тоя му е по-лесно да отиде да поиска прошка от това, който е наранил. Защото дявола вика: «Не отивай, той си заслужаваш. Той си заслужава да го напиваш.» По-лесно е. Ако не послуша, дави двама свидетели. Никой тук у нас не го прави. Двама свидетели. Ако не послуша, кажи го на църквата. Обръщам се към всички, брата и сестри. Тук в определени моменти идват хора, които или много отдавна не са идвали, или са нови хора и ни връщат назад, или се опитват да ни върнат назад с много години. Тия всички въпроси, които тук последните няколко месеца ги обсъждаме поради такива видения, отношения и подбуди, са отдавна решени в църквата и за нас, за нашето малко събрание, слава Богу, също са известни, благодарение основно на брат Петър, но и до, по Божията милост, че ние сме възприемчиви на тия истини. Сега, когато човек дойде от някъде, първо трябва да разбере какво е състоянието на това малко събрание, защо имат такава вяра тия хора и чак тогава, ако желае доброто, тогава да каже: «Бе, аз имам такова разбиране, дали греша, дали съм прав.» Случая вече няколко пъти, извинявам се, че го казвам на всички, но някои от вас го знаят това, няколко пъти на различните места и там и тук се явяват хора, които идват от сравнително скоро или пък не са идвали 10 години, примерно, и почват да ни получават в истини, които са отдавна решени в църквата. Вярно е, че периодично се подбуждат ереси, сестрата казва от 100 години. Този въпрос е от как съществува църквата, общо взето, но е решаван и е решаван на Вселенски събор, по-човешки, но ако прочетете в хрониките на събора, там пише: «Угодно бе на първо на Светия Дух», защото всички тези хора там стоят и се молят, и когато Светия Дух им даде резултата, те тогава се съгласяват всички и нямат спор. И нямат спор.
А ние сме тръгнали сега да ставаме големи философи, големи умници. Това, което четем, не можем да го разберем, защото вражеските сили ни затварят съзнанието да видим истината. И смятаме, че по този начин, с такава светлина, това трябва да го гледаме и да го разбираме. Съжалявам, но това е... Не трябва, това е въпрос за нас е решен. Много ви моля, който дойде тук, да не ми говори за иконите. Това е въпрос за нас е решен. Ето иконите, това са образи, портретите на българи, които са били изгорени живи, живи на кладата, и идва някой си мухлю и тук казва, ами тия хора ние не може да ги почитаме. Теб ли да те почитаме? Теб да те почитаме? Ние сме ги решили тия въпрос, ние ги почитаме. Свети Георги Софийски, свети Николай Софийски, Васил Левски го има, е тук мислим. Да, ние го вярваме, че той е светец. Защо? Защо аз станувам сън. Господ ми каза, чул гласа на Бога от небето. Той обичаше своя народ и умря. И доказа, че обича българския народ, като умря за народа. Ама той е, нали, е бил революционер. Ама ти ли се кажеш? Или Бог се каже? Или Бог се каже? Той въпрос за нас е решен. Не се опитвайте да идвате тук и да си въобразявате, че повлияете на мен или на него или на него. Нема да повлияете. Заблудените сте вие, които идвате. Миналия път, нали един брат дойде и той почна да игра. Бе, този въпрос е решен, бе, не ми говори за иконите. Кой ги праща? На всеко събрание да ви говоря тук за иконите. Кой ги праща? Святия Дух не ги праща. Защото нас ни грози опасност. Не ни грози опасност. Аз съм чул от небето. Исус каза, като ме посочи. Той има много хубави картини. Знаете ли кои са картини? Иконите. Иконите. Това са моите картини. Той има много хубави картини. Елате дома и вижте стаята ми, там е жилището. А Исус казва, че аз имам хубави картини. А така, това са идоли. Дали са идоли, ще видиш съдния ден. Тогава ще видиш в съдния ден дали са идоли. Ако отидеме в тази жена, да, и разровиме нейната библиотека, ще ни позволиш да дойдеме да ти проверим библиотеката. Прилича библиотеката е на музей на атеизма. Разбираш? На музея на атеизма. Да, няма. Няма, но има. Няма. Няма. Нямаше и прибойка и мнението на другаря Ленин за Лев Толстой. Първата книга пащам, мнението на другаря Ленин. Кой е там? Какво значение има мнението на Ленин за Толстой, бе, християнко? Това ли трябва да стои в библиотеката на християните? Това ли трябва да стои? Сега, извинявайте се, отклонихте. Дойде ли някой почва да ми говори против икони, против това да ни получава, моля ви, ще го прекъсваме и няма да му даваме дума. Но, трябваше да дадем дума, защото тя е в заблуда, тя заблуждава и се заблуждава дявола. Отначало има откровение, след това била подбудена, след това па не знам минала и мисъл и така нататък. Искам да се разбереме, когато има едно откровение от Бога или Святия Дух ти говори, той говори ясно. Без излишни думи. Няма нито една дума излишна. Когато Святия Дух казва нещо, то е ясно и точно. И този глас на Святия Дух може да го чуеш тук. И тук, в сърцето. Да го чуеш как говори в сърцето. Да чуеш глас, ето. Тогава говори Святия Дух. Ама на мене ми мина мисъл. Еми на апостолите минаха мисъл, кой е по-голям. От Бога ли беше тая мисъл? Бог ли им каза, Святия Дух, кой е по-голям от вас? Кой е той Дух? Лукавия Дух. Бойки, какво ще кажеш? Ами искам да кажа, че си прав. Какво? Че си прав, казвам. Искам да кажа в смисъл такъв за Ленин, да говориш толкова пъти. Аз толкова съм ги проверявала тия книги и мисля, че всичко е изнесено. И сега, като си отидох оня ден, след 50-ница, намерих едни руски буквари с на първа страница пак образа на Ленин. Значи... Кажи на нея. Това е идол. Ето го идол. Аз съм го изпърнен, колко пъти ни тук на всеко събрани лъвънка, вика, аз съм си очистил очите. Нищо, пак, сега си... Сега взе, тук имаше осветени икони, прибра си.
Да. И друго нещо. Моля ми се, некои идват, носат си иконите и ги слагават там на Солунска, ги оставят на Амбона. Не може да ги оставяте там на Солунска, те са евангелисти там хора. И не ме заливайте мен нито с книги, нито с... Защото ние сме свидетели с него и не знам дали Мария е чула Батчо Киро Симеонка, която е станала и е казала Петър Велев и Димчо ми замаха книгите и натуралния. И Винчев ме вика да се разправя с мен и аз отидах, абе върни на Симеонка, вика мирния договор и книгите. За към мирен договор, бе, ние казахме, че ако иска майка и да оздраве, трябва да изсвърли тия книги от дома си. Тя съгласи, ние ги натоварахме да ги изсвърли, сега ще ги върне. И на майка и крака беше оттекал тука. И когато изнесохме книгите, спука се отдолу. Отука изтече гнета и тя се оправи. И като върнахме книгите, отука се яви отново и майка умре. И на всичко това... Първо и отрязаха крака. Отрязаха и крака. И тя свети. Е, това е хубаво. Симеонка падна на количка, докараха и аз си казах на приятела на дъщеря й. Ще я закара сега на Батчо Киро и както е казала там, че Петър Велев ми вземал натуралния акт, трябва да каже и излагах, че Петър Велев ми взема натуралния акт и тогава Бог ще я изцели. Иначе няма да изцели. А където щете да я водите, това е лъже свидетелство и Библията казва. Можеш да се обзаложи, че лъжи свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане. Тя е извършила лъжи свидетел. Еми тогава да я докараме там на Сточна гара. Ама не я карайте ни на Сточна гара, не я карайте никъде. Закарайте я там да стане и да каже. Излъгах! Обаче те не направиха нищо. Защо? Защото е срам. Тя не може да каже излъгах. И умре! И това е положение. Не сме се молили за нея да умре, молихме се един път там на Буди Дребада, смили се за нея, прости Господи, аз си прощавам. Прощавам и лъжите, прощавам натурална, еднак че изимам аз. Ако ми се на мен е натурална? А то е скалъпена работа. На един от майки имаше нека приятел комунист и той ги е отъкал. Любовник. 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 Комунист, който ги е на... надъхал да направят тая работа, т.е. номер и Петър Велев да го направят на нищо. И какво го направиха, умре. Е, това го направиха. Така, доколко пъти да прощаваме на ближния? До 7 пъти ли, Господи? Не знам дали знаете, но в юдейската религия е имало такова число до 3 пъти. Ако някой ти поиска прошка един път, ти го прощаваш, той пак ти се греши. После пак го прощаваш, пак ти се греши. И затова апостол Петър е решил, че при Исус трябва да бъде 7, не 3 пъти, а 7 пъти. А Исус му отговори 70 пъти по 7, 450 пъти и 90 пъти, когато дойде брат ти и казва прощавай, ти трябва да му простиш. Ти трябва да му простиш. Но тук за прошката искам да ви кажа един случай, аз го разказах некъде. На времето брат Георги Тодоров ми го разказа. В един малък провинциален град имало един пастир, който бил вече остарял, възрастен и се появява нов пастир, много учен, завършил академия. И като се качва на Авона, почва да говори против стария пастир. Той е такъв, той е инакъв, той е такъв, той е инакъв. Обаче се разболява. Моли се църквата, 50-та църква, моли се и Господ говори. Святия Дух казва да отиде и да поиска прошка от стария пастир. И той отива при стария пастир и той му казва, прощавай, нали, аз съм говорил. Иван Йорданов по телефона ми се обади и казва, аз съм говорил негативно
не негативно нещо против тебе. Защото ти, вика, си казал, че можеш да се опълчиш против цялата сила на врага. Аз не си спомня да съм казал това. Некой му е занесъл на него, че Петър Велев говори, че се опълчи против цялата сила на врага. Не съм го казал, но той го е чул. И от тогава е почнал да говори против мен. И ми се обажда по телефон, че за това е. Ма ти чул ли ма да говоря? Ама не, говорил си. Той е казал, он е рекал. Отива младия пастир при стария пастир и му казва: много те моля, аз говорих много неща против тебе, моля те да ми простиш, защото нещо се разболях, има откровение, че ти, ако ти не ми простиш, Бог няма да ми прости и аз няма да оздравя. И той казал: ще ти проста, но имам две условия. Кажи условията. И той казал: ето ти тоя нож, разпори тая възглавница и изсипи перушината из прозореца. И той вземал възглавницата, разрезал, изсипал перушината и било ветровито времето, ветър като грамнал перушината и я разнесал и целия град. И той каза първото условие, го изпълни. Много бързо и много лесно. И стария пастир каза: сега остава да изпълниш и второто условие. Сега иди събери всичката перушина и върни във възглавница. Ма как ще събера? Тя ветъра я разнеси и целия град. Ами така и твоите лъжи против мене се разнесоха и целия град. И твоите лъжи, които ти говориш против мен, вече се говорят и целия град. Аз ти прощавам. Ама опомни се какво правиш. Помни се какво прави, защото вятъра ги грабва и почва да ги разнася. Петър Велев е откраднал натуралния акт на тая жена. И цялата 50-та църква, говори Петър Велев, откраднал натуралния акт на жена. И тия 50-ти ходят по домовете, ходят по другите църкви, Петър Велев е откраднал. Аз си прощавам, но Господ не й прощи. Господ не и прости. Не може така да се лъже свидетелство и да се говорят лъжи. Не може. Затова ние прощаваме и ще прощаваме, но много често Господ не прощава. Аз съм го казал, повтарям, извинявайте, че го разказвам. Трябва за да се свестим и да се опомним, защото не знаме какво говорим с това. Когато започнаха и царенията Първа евангелска църква, и станаха действителни царения на Цветанка, на Павлина, на другите. От рак, това не може да се отрече, нали, и лекарите казват, това са факти. Тогава се появи завид в 50-ните лидери там и на две от 50-ните църкви жените, които водеха женските събрания, им е наредено да говорят, че Петър Велев е мошеник, шарлатанин, маняк, женкар, не знам какъв и какви ли не други работи, да отпуснат хората да ни идват при нас. И идва брат Игнат, казва ми тия неща, защото той посещава и двете събрания, и аз му казвам: благодаря, брат Игнат. Исус казва: ако мене, за мене говорих и срещу вас ще говорят, а има и нещо по-добро, което казва: когато чуете някакви лъжливи свидетелства против вас, заради мене, възрадвайте се, защото така говореха и против пророците. И аз се зарадвах. Но почнах да се моля. Коленица нощно време, уважавал съм и едната, уважавал съм и другата, водеща на женските събрания. Едната се казва Жизина Бранкова, другата беше Мария Енчева, на Енчев съпруги, а другата на Бранков съпруги. Тия жени са говорили и на Петровир, и той дойде ми каза, той е бил на същото, същите неща от двама свидетели. И аз се моля: Господи, прости им, те не знаят какво говорят. Те не знаят, те са ги надумали да говорят тия хора, за да може да не би 50-ните християни да отидат в Конгрешанската църква, защото там ни отвориха салона да се молим за болни, а тия тук не ни даваха да се молим. Прости!
но тогава сънувах сън. Намирам се при окръжна болница. От небето слизат двама ангели, облечени в бяли кожуси с автомати. Бяли кожуси в автомати, целите цвета. И единят от ангелите ми казва: викате освободителя на духовните роби. Тръгни с нас. И аз тръгвам с тях и веднага се намирам в един храм. И там в храма стои свещеник в такива одежди. И ми казва: ти им прощаваш, но аз няма да им проста, защото те много добре знаят какво говорят и какво правят. Веднага след тия думи, тия две сестри се разболяха от рак. Цяла България се моли за тях, целият свят се моли за тях. И си отидаха. И си отидаха. Петър Велев, мошеник ли? Викат ме държавна сигурност, главният вербовчик, как се казва? Асен ли беше? Или... За нас ти си мошеник и шарлатани. И аз питам: има ли безкорисно мошенничество? Какво безкорисно мошенничество? Хората защо са мошеници и шарлатани? С някаква далавера. Каква далавера има при мене, за да бъда мошенник и шарлатан? Каква далавера? И той за мен и не може, няма какво да ми кажа. Мошеници и шарлатани. Не може да се говорят на ишлеме, казва народа, така приказки, нали? Аз им прощавам, ето простих им, обаче Бог казва: викате освободителя на духовните роби, за да ти каже, че няма да им прости. Това са жените, които ръководаха женските събрания, двете 50-ни църкви. Нищо не съм имал против тях. Ама нищичко, уважавал съм едната и друга. Едната и друга. Затова внимавайте, не се навивайте, това ще ви кажа, това е такъв олин. Такива сме си. И така трябва да прощаваме. И по-натам Исус разказва една притча за един господар, един цар, който решил да си разчисти сметките. Този цар е Бог. И той ще дойде и ще си разчисти сметките с нас. С мен и с вас. И ще каже: я да те видя ти, Петре, какво си правил през живота си. Я да те видя какво си проповядвал, какво си говорил. И вижте какво казва той, който имаше много големи задължения. Един, който нямаше с какво да заплати, и господарът му заповяда да продадат него, жена му, децата му и всичко, що има, за да заплати. Така става, когато дойдат някой земал кредит от банката и не си плати кредита, и кредит и парите стават много. Тогава идват специален отряд и му продават къщата, апартамента, колата, и той по този начин си връща заем. Не се заблуждавайте, че ще мине гратис някой от тия, дето Димчо има един съсед, който вика: я няма да платим, я няма да платим, и после си продаваш колата и плати. Няма да платим, ама ще платиш. Не може. И какво става с този голям дължник? Кой е този дължник? Аз съм този. Ти си, ние сме тия дължник. Ние сме до един. Няма такъв на земята, освен Исус, който да не е тук, той е. С многото задължение, с многото грехове. Грешни мисли, грешни думи, грешни дела, мръсоти, клевети, лъжи, измами, кражби, блудства, прелюбодеяния. Да не говори мен, да не си отворил устата, да не си отворил устата за тия хора, които бащолеват, и тя е едната, следващата пък
която беше на 50-та на църква на женското събрание, отидах от тях на гости и нейния бивши мъж казва, бех в Швейцария, връщам се и в леглото тя е с друг мъж. Ами дали, какво да правя, ами какво да правиш? И тя напусна мъжа си и служени за партия. И води женското събрание. И става в събранието и вика, вие сте такива, вие сте инакви, вие сте инакви. А мен ме човърка отвътре да й каза, ти каква си, прелюбодейко? Ти каква си? Затова, кои сме ние? Е тия. И тя, и аз, и пастира, и всички сме тия, с многото дълго. И какво трябва да направим? Да паднем по очите си и да викаме, Господи, съгреших, прости ми. Да вземем мирния договор и да казваме, ето ме, ето ме тук, казвам ви, генерал Михо Михов ме извика и казва, ти ли си писал това мир едно? Аз съм го писал. И тук ме има на много места в това мир. Ами и мен ме има. Е, какво да правим? Еми пише, какво ще да правим? Какво правим там? Отричаме се. Отричаме се. И мен ме има. Отричаме се. И като се отречеме и казваме, прости ни. Не можем да платим. А вижте какво прави тоя грешника. Лъже. Всички ние лъжем. Вижте какво лъже той господарът. Тогава тоя служа падна и казвайки му, кладайки му се кадър. Господаро, имай търпение. Всичко ще ти изплатя. Това е със всички, които взимат заеми и почват. При мен, дали, Добър Петър, дай ми на заем 200 лева, еди какво всички да ги плава, знам, че няма да ги плава. Лъже! Лъже! И тоя грешник лъже, че ще си изплати. Как ще си изплатиш греховете? По какъв начин ще си изплатиш твоите грехове? По никакъв. Но господаря, царя, се смели над него и казва, прости му, прости му дълга и каза, отивай си, прощава. И той слуга, колко беха, сега да ги видим, който му дължеше 10 000 таланта. Един талант е 6 000 драхми, 6 000 драхми, а другия, сега ще видим колко е, слугата пък като излезе, намери едного от другарите си, който му дължеше 100 динария. Драхмите и динарите са равни. Значи това му дължи 100 динария, а цар му прощава 60 000 динария. Той му прощава 60 000 динари, а той му дължи 100 динари. И като го хвана, душеше го, предаде го на съдята, осъди го и го хвърли в затвор. И тогава какво стана? Царя научи, че е постъпил така и тогава го извика и му каза. Го повика и каза, рабе лукави, аз ти простив целия оня дълг, защото ми се примоли. Не трябваше ли ти да се смилиш на другара си, както и аз се смилих на тебе? Не трябваше ли? И като се разгневи, господарят му предаде го на мъчители, докле да му изплати целият дълг. Тъй моя Отец Небесен ще стори с вас, ако всеки от вас не прости от сърце на брата си прегрешенията му. Ако не прости, не трябваше ли и ти? И сега, докато плати, нема не може да плати. Пак ви казвам, тук пише да плати, но нема плащане. Като ви хвърли, като го хвърли, Господ попада, цяла вечно ще плаща. Нема да мине като това, което проповядват, нали,
нашите брати католици, че има един срок там, който чистилище и като се очистиш и пускате и викате, айде с Бога. Нали? Гледах един такъв филм в чистилището, някакъв американски, бандити, убийци, кръци, разбойници са в чистилището и там вече се учат на добродетели, станаха добродетелни и един по един заминават на небето. Това е лъжа, това е измама. И така ние трябва да простим на всички уния, които са съгрешили против нас. Каквото и да са ни съгрешили. Каквото и да са ни съгрешили. Аз съм ви казал това, което аз не можех да проста. Защото бех абсолютно сигурен, че съм невинен. Върва към реката, викаме един Димитър там и вика, Петре, ела тук да ти кажа нещо. И аз съм, кажи, Чичо Димитре. И той вика, ти защо си бил моя Иван, бе? Викам, не съм го пипнал той Иван, и като му дали тук един песник и ми разбизали. Намразих го и не можах, не можех да му проста. Моля се за него, не мога да му проста. Господи, ти знаеш, че аз не съм докоснал сина му Иван с пръст. Не съм го докоснал. Не мога. Обаче минаха години, той остаря. Викам, трябва да отида, аз трябва да отида. Е, той да дойде да ми иска прощение. Е, това казва Исус. Ако някой ти съгреши, ти иди. И аз отивам при него и казвам. Абе, Чичо Димитре, помниш ли кога ми отдали един песник, ми разби зъбите, че аз съм бил твой Иван. Аз твой Иван не съм го докоснал. Дай, извикай Иван, сега да се разбереш, защото ти си вързан. Човек утре ще станеш пред Божия съд и Бог ще го пити и ще каже, ти това дете защо го би? Какво ти направи това дете да му разби зъби? И той вика, там на един от внуците, я бих ни вика тук внуците да дойдат. И те дойдоха. Е, той беше бил Войчов, вика, ама аз като му ударих един песник и му разбих зъби. Абе, човече, аз съм дошъл тук да се покажа. Ти викаш внуците да ги настройваш и те да се настройват. Отивам, аз намирам една. Иван и мови, Ивана, ела тук при баща ти да му кажеш. Бил ли съм те някога, ударил ли съм те, пипнал ли съм те с пръст? Абе, глупо си, бе, сега ще се занимава ние с детски работи. И аз се махвам от тук, бе. И аз си тръгнах. Направих опит, нали, да се умирим. И много скоро след този разговор и сина и бащата умряха. Отидах ли? Съжалявам, аз отидах там. Обаче аз не мога да им проста. Не мога, викам Господи, казвам, да не съм виновен. И тогава Господ ми заговори една нощ. Ти, били? Не, би го. А Георги били? Би го и Георги. Техните бащи викали, да? Не съм. Е, на Иван бащата те навизали и тя. И простих и му простих и вика, виновен съм Господи, аз съм виновен. Трябвало е още да ми удари от другата страна, един път за мен, един път за Георги. Само един път ми удари. Разбирате ли, не може да се оправдаваме. Виновни сме. Виновни сме. Аз съм невинен, няма такъв. Запомнете, дойде ли в църквата човек, който се прави на невинен, отива си със своята невинен. Бог не го и царя. Разгневява Бог. И аз се разгневявам вътре, като кажа на някоя болност. Тя кажи, сестро, съгрешила. Не, аз съм от 4 поколения евангелистка, баща ми беше пастир това. Край. Вътре в мене почва да кипи. Викам, няма да получи себе. Не, аз съм един каква си. Не знам каква си. Друг казва, много съм грешна, брат Петре, моля ти се, моли се за мен. Милост ми изпълвя и съчувствие и любов към този грешник. И Бог почва да действа върху този грешник и той получава и себе. Щом каже, аз съм новороден, кръстена съм със Святия Дух, аз имам водно кръщение два пъти в такава, каква беше, течаща вода, пълно покритие, не получава и себе. Не получава, той идва с някакви претенции. И си отива със своите си претенции. А другия не дръг. Аз съм голем боклук. Някой от мъжете ви казва, аз съм голем боклук и Бог го изцелява.
Кой е той? Той е той с многото. Обаче, като бъде изцелен и бъде освободен, и като срещне брат или братовчеци там, да не го спане за гушите и да кажа, ти ми държи 100 евро. Ела в мене, тук върни ми парите. А прощавайте, както на вас е простено. Така и ние трябва да прощаваме. Иначе е страшно. Това се отнася и на един брат при нас от Православната църква. Той ходеше и се изповедаше всеки месец в Православната църква. Свещеникът му прочете разрешителна молитва и му разрешава да се причисти. Минава няколко седмици, той пак идва при мен и почва да плаче. Брат Петре, същите грехове ги повтаря. Ама няма да ги повтаряш и ти идеш в ада. Ама не мога. Не мога. Като отидеш сега на свещеника, ще му кажеш и същите грехове, които си и казват, че ги повтори. Ема, но аз един път съм ги изповядал, да я потопане да ги. Да, да, ама ги повтаря. Ти си ги изповядал, ма ги повтараш бе, момче, трябва пак да ги кажеш. Да не казвам имена. Една мила сестра и тя е новородена, кръстена, със Святия Дух, не знам каква, и ходила и си изповядала Света неделя и понеже и знам някакви нейни грехове, бе това казал и свещеника. А, то на свещеника не се казва всичко. А какво му се казва? Това дето не ни... Което е закълба? Разваля авторитета. Което не ни разваля авторитета. Всичко се казва. Всичко. Всичко, но едно време е имало при изповедалните микрофони по време на комунизма. Моята сестра отива да си изповяда Света неделя и казала, абе да ти кажа право комунистите и тя той каза, и тя разбрала, ви, къде са дошла тук, то сигурно има там ми записва. Къде съм дошла? Така, брата и сестри, да прощаваме и да се учиме, да прощаваме и да се стараеме, обаче като ни ги е простил греховете, да не ги повтаряме. Да не ги повтараме. Една сестра Ивелина се обади да се молим, защото има проблеми целият дом. Митко, високо кръвно, това е баща й. Ангелина, също високо кръвно. Болът я ставите краката. Димитър е болен от шизофрения сина й. Руси, баща му, паровидна шизофрения. И тя самата няма сили, е баба, сърцето е боли, главата е боли, задушава се и при това състояние, какво да прави едно. Целият дом е в окаяно състояние. И защо е така? Защо? Тя иска от мене, нали, аз ви я предлагам този дом да си може. Но тя трябва да си намери. И да започне да го даде на баща си, на майка си, на сина си, на мъжа си, на нейте да се отречат и да признаят къде са ходили брачки, гледачки, ходжи, правене на бяла магия. Вярвам на тази бяла магия, много жилищни са вода пропада. Правят бяла магия. За любов и шести са будат в хаос. И не ги изповядат, а трябва да си хвани греха. И така ние се молим за това семейство, че се молим и за родите на Божия народ, за Кристина, за освобождение, царение, сестра Розалия Тежък и кръста. Да. Мариан, обаче се да бъде и царение. Това е една книга, ето ти човек. За една книга. Не, дай книгата, аз стана от кличката. Стана от кличката и сега, и така нататък. Добре, ще се молим за тях, аз по-дело ще се помоля. А, тук има още бележки.
Благодаря на моя Бог за Неговата милост към нас. Внука ми и Катя се върнаха живи и здрави от чужбина. Слава на името Ти, Господи, ваша сестра и Роен Дин. Да, аз съм. Да, аз съм. Катя, аз не дам, че Катя го предполагам. Искам да прославя името на моя Господ Исус. В неделя Бог ме освободи от болките в кръста. Слава на името Му. Благодаря Ти, Господи, сестра Джинка. Има ли друг, който да прослави Бога? Молили сме се, за да има резултат. Брат Панчо. В неделя срещнах една сестра, която ми свидетелства за нейна близка вярваща, която е била болна от рак, започнала с лечение с химиотерапия. Нищо не помага, лекарите и казват, че са до тук и не могат нищо да направят. Тя се обажда на тази моята помата сестра християнка и казва, моля ти се помагай, ела при мене, или тя е отишла при нея, да се молиме да видим какво ще се случи. Тя възлява, направо е на умиране. И сестрата се моли, като моли Бога да й даде водителство, какво от словото да й каже. Даже не са се изповядвали по мирния договор. Обаче тази сестра й казва. Другата, болната, изпълнява всичко. Отива на скенер, рака го няма. Това е положението. Така че да вярваме в тези неща. Някои казват, говорите си ги, ама не са станали с мен или с мой близък. Ами ще стане и с вас и с вас близък. Право Божидаре, ти ли имаш да кажеш нещо? Казвай смело. Ще кажа и аз, защото това си ги има, да. Има какво да кажа. Или... Петък или кога се прибирах от село на магистралата и пувал цял ден, правил разни работи и усетих как ми климна главата. Разбиваш се, да, на волана. Слава на повече, Бог направи така, че само да ми климне и как се вика да се... събуди. Да, че ако ти климне и не се събудиш на време, с тази скорост си заминаваш. Да благодаря на Бога и друг път така даже ми слава се случва да задремам на волана и пак слава на Бога, Бог стават по тая ме спасява. И този път наскоро също ме спаси. Дай Боже друг път да не заспивам, но да благодаря на Бога, че ми се случвало и Бог е предоправил така, че да се събуда. И още едното свидетелство. В неделята бях там на църква, но свещеник го нямаше, но беше жената, която стъпанисва църквата. И се заговорихме така, за Божии неща, нещо прочетохме. И тя ми сподели за едно дете болно от левкемия на 12 години от съседното село. Случило се това нещо преди 2-3 месеца назад. Болно от левкемия, дядото иска да се кръсти това дете. Да. А майката и бащата не искат. Не са съгласни. Но с Божията помощ, Бог отваря врати, отиват и се кръщават не само детето болно от левкемия, 12 годишното, ами и двете му сестричета и майката. Четири човека ги кръщава свещеника в църквата на селото, отива, ляга си детето. По едно време става, иска да хапне нещо, хапва, ама не повръща, преди това не повръщало. И след около един месец отиват на преглед в болницата, правят му преглед и доктор не мога да повярва, че няма и следа от левкемия. А това е нелечима болест, левкемия. Да. Лечима е, но няма човешки. Да, но за Бога няма нелечимо, защото в случая детето е, няма и помен от левкемията. Нелечимо е за човечеството. Това е свидетелството. Да чуят ли пастири, където скачат, че децата не трябва да се кръщават. Да чуят. На 12 години е било детето и са го кръстили. Какво ще стане, ако си кръстиш детето? Ще бъде благословено, ще бъде помазано. Ще бъдеш в Божието семейство. Ама не, те децата са наследници. Не са наследници, не се заблуждават. Мойсей
Бог му каза да отиде в Египет и да освободи израелския народ. И като тръгна, един ангел застана пред него и щеше да го убие. И той пита защо? Защото синът ти не е обрязан. Синът ти не е обрязан. Бащата ще отговаря. Ама те не разбират. Не разбират, те влизат в Божието общество. Абсолютно съм сигурен. Може да скачат, да рипат, да ме кулят, каквото искат. Абсолютно съм сигурен, че децата трябва да се кръщават. Те влизат в завет с Бога. Бог ги праща ангел Господин, който ги пази. Иначе има толкова свидетелства за тия неща. Да не говорим, сина на пастин. Айде, да му казвам ли ви? Да. На този Самуил. Те те умира. Професор Темешлиев, детски професор, казва, това дете живее не повече от 9 дни. Майката сарува сън, кръстете детето. И то би кара колен, айде, казах го вече, Темешлиев го казва. Отива и казва на професора, дайте ми детето. Той казва, но то ще умре, вие нямате дома никакви условия. Еми дали ще умре в болницата, или ще умре дома, какво значение има? Взимат го от Пирогов и отиват в една православна църква на Петър Беролни беше. И кръщават детето в православна църква, той е пастир в Божия църква. И той не се срамува да излезе да го каже по телевизията. Записано му е това свидетелство. Аз съм свидетел. Доведе го в дружба. То беше черно, лицето му като земя. Като земя, не е като дете на дете. И аз попитах Тоби, можеш ли сега да кажеш, Господи, това дете, което ти ни даде, аз го давам на теб. Направи с него каквото искаш. Мога, кажи го. Той го каза. Прибират се, дават му неко чай, че не е там кушиката, неко чай за дете нещо. Детето почва да пие чай, чето почва да яде, но отначало започва да повръща, без да е пило 1 грам вода, 1 грам майко, майчино, почва да повръща вода. А диагнозата хидроцефалия в главата вода, сърдечен порок, още какви бяха там други в червата. Всичко се оправи, сега е около 20 години. Да, мисля, че е наоколо, но пак има проблеми с краката, защото и той почва като порасна вече и почва да философства. Абе, теб те кръстих като дете, бе, как може да... Трябва да прокладам, аз съм кръстих като дете. Защо? За да угоди на ония пастири, лъжливи пастири, които учат децата на България да не се кръщават. А това е заповед на Централния комитет на партията. И партията няма да им помогне в съдния ден. Няма да им помогне на тия пастири, които учат децата на България да не се кръщават. Ще ги изправи Господ и ще кажа, защо искахте да угодите, нали, на антихристи. Какво губи детето? Добре да, дори да не разбира. Какво губи детето от това, че църквата ще се помоли на това дете, ще каже кръстника, отричам го от Сатана, съединявам Господ Исус Христос, кръщавам го в името на Отца, Сина и Светия Дух. Какво губи? Какво? Каква загуба е това? Не, да не се кръщават деца. Губят доктрината. А, доктрината. С вашите доктрини изопачихте словото ми и вие. Искам да ти кажа къде отиде мафия за идолопоклонство. Сестра Мара Вирчова на Виктор Вирчев баба му, това съм го чул от устата, се моли. Господе, благодаря ти, че ние не сме като православните и като католиците да се молят на немите идоли, на иконите и на кръстовете и на не знам кой са. И изведнъж чува властен глас. Вие, 50-ните християни, сте идолопоклонници. И така, какво, Господи? Ние нямаме нито икони, нито кръстове, нито статуи. Вашите лъжливи доктрини
И уставите на църквите ви са вашите идоли, с които изобачавате Словото. Това са думи на Святия Дух. Мара Мирчева ми ги е казала на мен. И тя от тогава, какви доктрини, брат Петър? Как, какви доктрини? Доктрината, че Дева Мария е родила още пет. Момичета и четири синове. Това е лъжа. Ама то го пише. Къде го пише, бе? Къде пише, че Дева Мария е родила още пет момичета и четири? Ама нали това беше, беха сестрите му? То вижте сестрите му. Ама там пише в Библията. Там на Голгота бяха майка му. Майката на Яков и Йосия. Мария Магдалина. Мария Якова. И Мария, майката на Яков и Йосия. Ето я, другата Мария. Тя е братовчетка на майка му. Къде слагате тия на синове и дъщери, че ги е родила майка му? Ама не, те православите казват, че тя е била приснодева. Ама тя, те казват, ама тя е. Тя е. Сега. Но искам да ви кажа, че Антихрист се роди също от девица. Антихрист се роди от девица. Знаете каква девица? Може девица. Девица. Възстановена. Моля? Възстановена девица. Може да е възстановена. За една сестра, да ми прости, няма да ѝ кажа името, Варна, казва, брат Петре, ти защо не се ожени за майка ми? Майка ми е девствена. Викам, как ще е девствена? Ли те е родила? Ама девствена е, бе. Тя е зачената и витро, и мен са ме извадили с, как се казва, секцио. Цезарово сечение. Майка ми е девствена, бе. Ожени си за майка. Както и да е, от такава девица, но и да не е девица, защото имаме тук мой приятел, който се ожени за една такава девица и се оказа, че е ходила в Германия и се я направили там. Девица е зашили, са я какво са я правили и тя си е признала. Бог да я, да я прости и да я благослови. Но той каза, за това, че си ми излъгала жестоко. Не мога да живея с тебе, нямам ти доверие. Той е мой приятел. Нямам ти доверие. Така че за такива девици, от такава девица ще се роди Антихриста. От някаква такава девица. Защото иначе евреите няма да повярват, че той е. Трябва да се изпълни Исаия, колко беше? 7-14. Кажи, нека ми дигаше ръка там. Аз да кажа, че биопсията образование да. Не е лош. Да? Не е лош резултат от биопсията, доброкачествено малко образование беше. Не е злокачествено. Не е злокачествено, да. Какво да кажа? Слава. Слава на Бога. Благодарим на Бога. Бог да те благослови се. Слава на Бога. Значи защо е доброкачествено? Защото изповяда греха си. Да знаеш за това. Ако беше казала, аз не съм виновна, ще се видиш какво става. Господ те изцелява. Добре, ще се молим? Да. Има ли други нужди? Само забравя и да кажа, че лекарите като са видяли, че няма рак и са питали как стана. И тя каза, събрахме се, молихме се на Бога и Бог ме изцели. Когато питат лекарите, ви е станало изцеление. Не се страхувайте ме хора, кажете, молихме се на Бога, Бог ме изцели. Кажи, брат Радо. Ама не чувам аз, не чувам. И нали, до края на службата на всичко литургията и накрая имаше и водосвет. Да. И след това минаваме нали, всички от църквата, свещеника ни поръсва и така всичко мина. И ще имате светена вода? Така, да, взема се светена вода и аз си тръгваме и тогава Бог ми изцели кръста.
Ето. Почувствах. Чувате ли? Ето сте против православите. Ето чувате и царен тап. Вече нямам болка в кръста, но знаете ли какво ми се случи? Тръгнах се за вкъщи с кърпата. И от църквата до спирката на рейса, аз съм седла и чакам рейса и бе една сестра, от която беше до мен в църквата, и казва, абе сестра, аз за първи път виждам, и от главата ми показва едно стръкче от здравица. И това, вика, падна, вика, от букета на свещеника, когато ми е поръсвал, значи, и остава по главата ми, тя ми го дали в ръката. Нали е хубаво това? Еми хубаво. Аз много се радвам и така много се зарадвам. Миналата година, на 50-ница, кървото ми беше 190 и аз не може да отида на село. И дойде Светлин, колега на Димчо. Взема буса, качи ми и ми закара горе на събор. Беше минала служба. И аз вземах читката, натопиха дълбоко в водата. Наростих се целия и кървото изчезна. Прибрах се дома. 130 на 80. Това съм доживял. Това е идолопоклонство. Какво е идолопоклонство? Молят се, Господи, освети тая вода. Освети тая вода. Както ангела влизаше в Витеза и който влезеше пръв и оздравяваше, така ти освети тая вода. Та който се поръси с нея и пи от нея, да оздравява от каквато и болест дае. Какво е идолопоклонство е това? Какво е това идолопоклонство? Лъжи! Лъжи срещу православната църква. Може да кажа аз? Идолопоклонство. Но има нещо друго. От тая вода взимате и пиете. От тая, дето си я купувате, няма сила. Не може да се купува света. Не може да се купува нищо от света. Напомнете ми. Не може да се прави търговия с дарбите на духа. Така, молим се. Господи, благодарим ти за сестра Динка, че ти си изцелил кръста и тя страдаше много, много е болеше. Сега е добре, благодарим ти. Ето в православната църква си я изцелил. Слава да бъде името ти. Тя благодари също за Катя и за нейния внук, че са се върнали живи и здрави от чужбина. Сега те молим, Господи, за сестра Евелина. Смили се над нейния дом, Господи, особено за нейния син Димитър, който е болен от шизофрения. Не знаем и причината. Явно, че там имало окултни грехове. Имало неща, които са ти си забранил в Библията и които са мерзости, гнусота пред лицето ти и те са ги правили. Ели тя, ели баща и майка й. Ели Димитър е ходил, но ние те молим да дадеш спасително покаяние, да се покаят точно по верния Бога, да се отречат от всяка окултна гнусота, да се отречат от всеки наследствен грях. И ти покажи милост към Митко и цели и нормализирай кръвното му. Покажи милост към Ангелина и цели ставите и костите й, Господи. Покажи милост към Руси, който е с паразоидна шизофрения. Моля те и за Димитър, помилвай ги. И за Евелина и Цария. Чувства се много отпаднала. Трудно е, Господи, на тия болни хора да ги гледа около себе си и цари. И премахни болките в главата и болките в сърцето й. Освободи от задушаването, Господи, помилвай я, смили се за целия този дом. Молим те, Господи, за Кристина, дъщерята на сестра Розалия, и там е трагедия. Молим те, развържи, освободи и цели, ако има наистина причина, покажи я да бъде очистен дома. И Христина да бъде развързана. Мило за Мариана от Велико Търново, за Стефана биполярно разстройство, за Кънчо майка му и брат му, за Ана Волна от Паркинсон, за Тодор има главоболие на трапчеви мисли. Мило за Кирил, Елена, Владимир и Кирил.
Моля ти за Петя и Цирихва, Лярното и Окото и най-вече те моля, привлечи я към себе ти да повярва и тогава ти си мощен и силен да и цариш. Мило за мен и Димитър и Иван. Моля ми те за сестра Тани и синовете и Димитър и Стоян. Освобо книги от депресията. Моля ми те за Василена, за защита. Моля ми те за Надежда и Виктор, за детенце. Моля ми те за Валерия и Цария и Освободия. Моля ми те за Наско Деси и Михаила в Германия. Милост за сестра Иванка, за Ради и Таню. Благослови децата и благословия и нея. Мило за брат Валерий в Германия, за тримата им деца, за съпругата му Юра и за Стахайн. Господи, помилвай ти! Мило за Цветан, Лилиана и Цветана, за съвършено и царени. Мило за брат Методи и дъщерите му в сад. Мило за Василка, за пълно и царени. Мило за брат Георги и семейството в сад. Мило за Нина, Иван, Кирил, Хара и децата им. Мило за свещеник Димитър, Станка, съпругата му и сина му Кирил в Чикаго. Молим те за Мария Штурм и децата им в Германия. Молим те за Николай Русица и синове с таки внуци в Чехия. Молим те за Хавина, баща и майка и баба и дядо и в Англия. Молим те за Ана сестра ми, за Тодор внука и съпругата му Кери. Молим те за Васка и сродниците и. Молим те за Страдната от Ловеч с депресия. Молим те за сестра Имела в тежко състояние и Серия Господи в краката и ръцете. Молим те за сестра Петя и черещи сведната звезда. И царищи свидните жлеза на сестра Елия, на Роси Ганева и царищи свидните жлези. Мило за сестра Гинка, за внуците им, за брати, за роднините и за всичките родини. Молим те за Венислав, проблем с говора на 5 години. Молим те за Станио, бащата на детенце, също на 4-5 години, предучет на Ради. Молим те за брат Павел от Ямбол, проблеми с нервите. Освободи го, Господи, смири се над него и му дай ясно откровение дали да напусне тая къща, в която са видяли, че има змии. Молим те за брат Илия. Благодарим ти за подобрението на брат Илия с рак на простатата. Сега е добре, радваме се заедно с него, молим ти за страх Хичка от Хасково. Мило за брат Павел и сестра Теодора. Господи, ето свидетел съм, колко пъти го молих да не отива на тази операция, колко пъти го молих да не отива на тия камъчета да лежи. И сега е в окаяно състояние. Молим те за Йосиф, и цели Йосиф, и цели ръката му, и цели лявата ръка, левия крак и лявото око. И цели Йосиф и помилвай го, Господи, той сключи мирен договор с небесното царство, макар че така на моменти се спираше. Молим те сега също за Хилда, успокоя. Мир дай в душата и тя иска да види видимо подобрение на брат си. Милост за Зелма, майка й. Милост и за Грета, Господи, тя счита, че тази жена е магиосница, но дори да е магиосница, ти искаш и тя да се спаси за това. Магията й, ако има наистина такова нещо и тя е магиосница, направи магията й. Нищожни, унищожи ги, да нямат никаква сила. А тя да се вразуми и да се покае. Да, Господи. Молим те, смили се на тях, прости на Йосиф и Хилда, техния баща се е казвал Мардокей. Молим те, помогни им да не читат баща им, че е светец, но ако има, да се отречат от греховете на баща си. Да, Господи. Милост за Русица, Йонка и Ангел. Милост за Юлия, сестра Юлия от Плевен. Милост за сестра Верка с високо кръвно, за Симеон, за дъщеря и за внука и Димитър. Молим те за Сашка, дома сина и в Плевен.
милостта сестра Маргарита Плевен, милостта сестра Петка, дъщеря и внуците и внучките и в Добрич, милостта сестра Дравка от Божурище, Слух, Зрение, Кръста, милост за дъщеря Яна и децата и семейството, за Жори и семейството. Милост за Кристина и Емили и двете са болни от шизофрения, за родителите им Теменушка и Николай. Милости за този дом. Милост за брат Александър и Светанка, съпругата му от Горна Оряховица. Милост за Евгений, Павлина и Росен. Милост за сестра Цетка, Васил, Иво, Светелина, Кадата ми, Антонет. Милост за сестра Ваня и дъщерята й. Милост за брат Димчо, Гергана, Ваня. Димитър, Красимир, Светелин, Дом, Кода и Кнути. Милост за Панталеите, Минушка и Христо. Милост за брат Минко и Цветана. Милост за брат Пламен, Нева, Мартин, Тела, Елиса, Димитър, Емануел, Християн. Господи, дай им да разберат, да извърнат тия хомеопатични лекарства, да не ги мъчи дявола с тях, да не се закоравяват, но да очистят домовете си. Милост за Мария Зарко, Емили и Радослав, милост за сестра Мария Тервел и Орданка, милост за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му, милост за сестра Йоанна и сина и Кирил, милост за сестра Ценка, Емил, децата и внуците, които са в Америка, милост за брат Яни от Бургас, милост за Николай, за задумяване, пази го Господи от тая кола да не катастрофира някъде, опази го Господи, той си рак. Молим ти за семейството на брат Марио и църквата в Горна Оряховица. Молим ти за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера. Молим ти за Лена и тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, дом, чеда и родители. Милост за Атанат. Милост за Бойка, голямата, дъщерите и детовите и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Паричка, за защита след изцелението. Молим ти за всички ония, които ги изцели от рак. Опази ги, Господи, да не бъдат мишени на лекари и на негодни човеци, които им желаят злото. Милост за Норчето, за съвършено изцеление и нормализиране на желязото. Милост за Мартин, за защита и упраждаване в вярата. И сега те молим, дойди, Душе Святи, върху нас. И изпълни ни със силата си. Амин. От Тебето на главите ни, до петите ни, мири през телата ни, и изгуби всичко това, което не ти е угодно, което ти оскърбява, Господи, помилвай ни. Молим ти, Душе Святи, изцелявай, премахвай главоболия, здравей очи, здравей уши, здравей гърла, здравей трахеи, здравей бели дробове, здравей злъчки, здравей черни дробове, слава на името ти, здравей панкреаси, домаси, черва, здравей бъбреци, здравей простати, здравей генитали, здравей кости, здравей стави, здравей жили. И изцелявай болки в кръста. Амин. Изцелявай болки в пръстите. Амин. Слушай с болки в пръстите. Господи, не знаем и причината, но ти ги знаеш. Изцелявай зъби. Амин. Изцелявай чанета. Алилуя. Изцелявай, Господи, всяка болест и всяка немощ. Вели се над нас, помилвай, благослови ни, Господи. Молим те, помогни ни да не се оклащаме от никакъв вятър на еретическо учение, където и на това. Помогни ни, Господи, да стоим твърдо. Ако си ни казал, с твърдостта си ще придобиете душите си. И да не се плашим от авторитет и от човеци.
Амин. Моля ти, смамри духа на Антихриста. Амин. Смамри духа на лъжепророка, който ще не е в България и разнася разни лъжи. Милост, Господи, за България. Опази България от природни бедствия, от катастрофално земетресение, от наводнения, от суша. Опази България от война. Господи, моля ти да уразумиш управителите на народите, да се свестят и опомнят и да спрат това безумие в Украина, където се взривяват църкви, манастири, загиват монаци и свещеници. Господи, вразуми ги да се опомнят и да дойдат на себе си. Молим ти сега и за нашите управници. Господи, разкри кирливите ризи на всички лицемери в правоването на България. Алелуя! Разкри хитречите, Господи! Моля те, разкри ги и издигни мъже и жени, които обичат България, които са готови да жертват за България, а не да грабят. Слава да бъде лимито ти! Слава да бъде лимито ти! Молим те, мъдрост им дай! Смело си дай, да не се плашат нито от мафия, нито от запад, нито от исток, но да се плашат само от този, който ги наблюдава отгоре, от небето, защото той е мощен да ги защити и да ги опази. Моля ти, разкри всяко лицемерие, Народното събрание, Министерския съвет, президентството. Всяко лицемерие и лъжа да излиза наяве. Алилуя! Слава да бъде името ти. Благослови страната ни и народа ни. Господи, помилуй сираците, вдовиците, сиромасите, страдниците, Господи, пръснати са българи по целия свят, страдници, там където са, пази ги и помагай. Благодари ми ти, слави, ще величаваме. Свята Троица. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни изучил да се моли. И като се молиме, Отче святи и праведни, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашите човечите и заради нашето спасение, светът му е Сатана и се въплъти от Духа Святого и Дева Мария и
да бъде осветена чрез Твоя дух и която бъде поставена върху тялото на болния, силата на Святия Дух да премине от темето на главата му до пръстите на краката и болният да бъде изцелен в раните на Исус. Амин. Добри, ако може да се помолим, дето е с 10 двойки, 7 по математика и 3 по български. 7 двойки. По математика и 3 двойки по български. Ти помолим за едно дете, което е с 7. И за Христо. Е същата история. Молим се за това дете, което е с 7 двойки, Господи, може би е болно от аутизъм и обладано, ние не знаеме. Отвори път за неговото изцеление. Молим се за Христо и за всички кандидати, ученици, които сега държат изпити за средно училище. Помилвай ги, благослови ги, дай мъдрост, разбиране и най-вече да търсят истината, да търсят Амин. Господи и да намерят вярата в Бога, защото без вяра са загубени. Благослови сестра Иванка, помилвай я, развържи я, сестра Лили. Амин. Молим те за Антонио, за Теодор, за Елия, молим те за брат Ради, за неговия брат Таню и за това дете си Таню, което е и може да говори милица на тази. За сестра Емела, за... Емела? Емела, да. Сестра Емела вече не може да чува. Много е зле. Господи, милица на тази. На ней се запяват някакви родопски песни, ще поговорим за тия песни. С това запяване, не знаем, тя ми си човек си отива. Ние я предаваме в Твоите ръце, в ръцете на Святия Дух. Тя е Божия чадо, ти си умрал за нея. Моля те, ако има наследство на обремененост, покрия с Твоята кръв, ако има клетви за клинане, магиотничество, прокоби, заклевания, разруши ги, защото ти разрушаваш телата на дявола. И те молим, сестра Емела да бъде развързана. Амин. Да, Господи. Амин. Сетих се да кажа още нещо, че тази сестра, която е изцелена, е тръгнала по църквите да свидетелства за своето божествено изцеление. За Петя. Значи виждам едно средна големина кафяво куче с гладка кожа. За Петя. За управниците. Значи няма да устоят в съда, ако не се покаят. Освен това виждам поне 10-12 свещеници. Не знам колко са министерствата, но да се молиме във всяко министерство да има поне по един свещеник. Те имат съветници, да бъде в ролята на съветник и да съветва всички в министерството какво да правят, за да върви работата. За дрехите виждам брат Петър да държи един факел. А когато се молихме за със символа на вярата, чувам камбани да звънят. Така че Бог да ви благослови. Молете се със символа на вярата, но повярвайте това, което изговаряте. Има сила на изповед и на защита. Някои православни светии, ако не се лъжа, препоръчват за защита от магиотничества. Сутрин за ставането символа на вярата, вечер прилягане символа на вярата, сигурна защита, защото
атаките на лукавите бесове. Добре, да завършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин!